Здравей, изследователю на полезните пътечки! Това е 4-фазната медитация за тренировки в положително мислене. Аз съм Наталия и ще те насоча внимателно през всичките 4 фази на това упражнение. Започваме с 3 бавни вдишвания и издишвания през носа. Усети дъха си как влиза в теб. Вятъра, който прави около върха на носа ти, движи се през гърдите ти и издува корема ти. После как излиза от корема през сърдечната кухина и отново прави вятър на върха на носа ти. И така, започваме с първа фаза – сърдечност и всепоглъщаща любов. Спомни си някой, към когото наистина изпитваш любов. Това може да е член на семейството, приятел, любовник, дори домашен любимец. Представи си този човек пред теб и се остави на усещането как любовта блика в сърцето ти и тази любов като че ли те изпълва изцяло с това чувство на сърдечност. Сега си представи, че любовта, която е в сърцето ти, се отцветява. Може би цветът е син или розов или бял, който ти избереш. Виж как сърцето ти е изпълнено и заобиколено от светлина в този цвят. Вдишай дълбоко и докато издишаш, си представи, че тази светлина на любовта се разширява от зоната на сърцето ти, за да запълни цялото ти тяло. Сега тази светлина в избрания от теб цвят, който представлява любовта, те обгръща изцяло. Направи едно дълбоко вдишване и нека докато издишаш, усещаш как тази светлина се измества отвъд тялото ти, за да се запълни цялата стая, в която се намираш в момента. Виж как светлината се разширява, за да изпълни стаята. Представи си как това сърдечно чувство на любов, излъчвано от теб, достига до всичко живо в стаята. Всеки човек, всеки домашен любимец, дори растение. Сега направи ново дълбоко вдишване и докато издишаш, си представи, че светлината се разширява. Представи си как тази светлина на любовта изпълва цялата сграда, покрива всяко живо същество в сградата с чувство на любов. Сега поеми дълбоко въздух и докато издишаш, си представи как тази любов се излъчва още повече, за да обхване целия град, в който си в момента. Може да почувстваш града или да го видиш така, сякаш го гледаш на карта. Представи си го покрит в светлината на твоята любов. Може дори да изречеш благословия на всяко живо същество в града. Можеш да кажеш безгласно: нека всички хора в този град се чувстват спокойни. Нека всички хора са щастливи. Нека всички хора са здрави. Нека всички хора бъдат изпълнени със сърдечност. Сега отново поеми дълбоко дъх и докато вдишаш, усети как светлината на любовта изпълва цялата държава, в която си. Може да видиш държавата, сякаш я разглеждаш на карта, или да си представиш националния флаг или някакъв друг символ. Виж как се покрива в светлината на твоята сърдечност и си представи, че излъчваш любов към всяко човешко същество, животно или растение в тази страна. Сега поеми дълбоко въздух и докато издишаш, си представи как тази любов се излъчва все повече и повече, за да обхване цялата планета. Виж цялата планета, Земя на гигантски глобус с всички останали страни от всички континенти. Представи си цялото земно кълбо, покрито със светлината на твоята любов. Дай благословия на целия живот на планетата Земя. Изречи гласно или безгласно думите. Нека всички хора се чувстват спокойни.
Нека всички хора са щастливи. Нека всички хора са здрави. Нека всички хора бъдат изпълнени със сърдечност. И сега завършихме фаза първа. Преминаваме към втора фаза – благодарност. Спомни си 3 неща, за които изпитваш благодарност в личния си живот. От живота през изминалия ден или последната седмица, през изминалия месец. Докато размишляваш върху тези неща, се съсредоточи върху емоцията, която усещаш в тялото си. Върни в съзнанието си емоцията, радостта, чувството на любов, които изпитваше във всеки един от тези моменти във времето. Може да почувстваш благодарност за добра дума, която ти е казал приятел, или за подарък, или ситуация в живота ти. Важно е не просто да направиш списък с тези неща, а да почувстваш емоцията, свързана с всяко едно от тях. Дай си време да усетиш тези чувства. Остави ги да те изпълнят. А сега помисли за работата и кариерата си. Помисли за 3 неща, за които можеш да изпитваш благодарност в работата или в кариерата си през последните 24 часа, изминалата седмица или през целия месец. Може да бъде нещо общо с колега, похвала или успех в проект, или някакво важно събитие в работата ти. Почувствай емоциите и благодари за всеки от тези моменти и ги оцени. И сега навлизаме в третото ниво на благодарност. Благодарност към себе си. Помисли за 3 аспекта на твоето същество. Те могат да бъдат свързани с тялото и ума ти или душата ти, за които изпитваш благодарност. Това може да е някаква постъпка, извършена от теб наскоро. Засадено цвете, помощ или грижа за възрастен човек или дете. Твое качество или черта на характера. Дай си време да изпиташ емоцията на радостта, гордостта, задоволството. Остави ги да изпълнят тялото ти. Благодари на себе си. Благодари си за уважението, което изпитваш към себе си и за тези положителни емоции. И вече приключваме с втора фаза, фазата на благодарността. Сега стигаме до третата фаза – приемане и прошка. Помисли за някакъв инцидент или случай, който е причинил отрицателен заряд в теб. Може да е нещо малко, може да е нещо голямо. Ако те първа започваш, ти препоръчвам да започнеш с нещо малко. Първо си изпомни човек или инцидента, за който се чувстваш онеправдан. Представи си какво се случи. И докато виждаш човека, с който е конфликта или сцената на инцидента пред себе си, се опитай да извикаш болката или чувството, което изпитваше в този момент. Опитай се да усетиш болката и да почувстваш нараняването сега. Имай предвид, че всяка негативна емоция или мисъл или болка, които изпитваш, ще трае само за 1 минута. Почувствай болката, почувствай гнева, ако има такъв, сега. Сега спри да се фокусираш върху болката и насочи вниманието си към човека, който може да ти е причинил злина. Опитай да погледнеш през неговите очи, колкото и трудно и да изглежда това първоначално. Помисли какво би могъл да има в живота си, което го е накарало да се държи по този начин. Какво може да е загубил? Какво нараняване може да е преживял, което да го накара да наранява? Може би ще ти помогне, ако си спомниш поговорката, че обикновено наранените хора нараняват другите. Докато се опитваш да бъдеш на негово място, можеш да видиш света през неговите очи и да разбереш, че може да гледа на него правилно или погрешно и точно това да го е накарало да постъпи така. Правейки това,
може да ти помогне да разбереш, че точно като теб той иска да бъде обичан. И точно като теб иска мир в живота си. Можеш да си кажеш, точно като мен той иска да почувства щастие и радост. И точно като мен той иска спокойствие и лекота. И той иска да бъде обичан и да знае, че близките му са в безопасност и здрави. И точно като мен той прави най-доброто, което може, с каквито вътрешни и външни ресурси разполага. И докато мислиш за лошата постъпка или случка, помисли също какво научи от това, как то ти помага да израснеш. Приеми, че светът ти праща този инцидент, за да ти даде повече сила и устойчивост срещу злините и така те прави по-добър. Докато размишляваш върху това, как вече си по-добър човек, виж другия човек пред себе си и ако това ти се струва възможно, безмълвно му кажи: нека чувстваш мир и лекота. Нека има любов и топлина в живота ти. Нека бъдеш щастлив, здрав и цял. Прости му. Кажи му в съзнанието си, че му прощаваш. Дори това да е трудно, има смисъл да усетиш какво е да допуснеш, че имаш желание да му простиш. Кажи си, че не оправдаваш неговите действия, но виждайки в него човешко същество със същите нужди като теб, да бъде обичан, да е в безопасност, да бъде в мир, ти можеш да му простиш и да му пожелаеш тези неща. И докато го правиш, виж как избледнява инцидента и вече не те държи в плен и не те кара да изпитваш силни емоции. Може да повтаряш този процес със същия инцидент и с един и същи човек всеки ден, докато инцидентът съвсем избледнее и след това може да се насочиш към друг, ако има. Това беше трета фаза. Четвърта фаза е благословията. Поискай благословия, която да те подкрепя в житейския ти път, да ти дава сила да изпитваш сърдечна любов и благодарност, да приемаш живота в своето настояще. Поискай тази благословия от висшата сила, в която вярваш. Благословията е форма на молитва, която свързва фазите с твоята религиозна или духовна традиция. Ако си атеист, мисли за благословията просто като за начин за утвърждаване и твоето доближаване до всички намерения, които изложи в останалите фази. И когато приключиш с благословията си, вече завършваш медитацията. Ще преброя от 1 до 5. Когато достигна до 5, ще отвориш очи и ще се чувстваш прекрасно, в перфектно здраве. Чувстваш се по-добре, отколкото преди. 1, 2, 3. Приготви се да отвориш очите си. 4, 5. Отвори очи, поеми дълбоко въздух. Усети свежестта, с която се зареди и желанието да направиш следващата стъпка в живота си. Аз съм Наталия и ти благодаря, че направи заедно с мен тази 4-фазна тренировка за положително мислене. Не забравяй да казваш: аз съм щастлив, здрав и обичам живота си, за да се превърне в реалност.